Широкообхватните проверки на полиция, агенция, митници и автомобилна администрация продължават днес на прицел с шофьорите на автомагистрала Тракия. Акцията в района на Ихтиман е от сутринта. Какви са резултатите? Ще научим сега от Иван Кънчев. Здравей! Здравейте! Тук, освен на всички институции, които чухте, има представители на Държавната агенция по безопасност на движението. Виждате, в момента тировете се проверяват за това дали товара, който е упоменат в документите, точно така. Сега операторът ще ви покаже и полицаите, които очакват автомобилите, които след малко ще бъдат спряни, за да бъдат проверени тук в района на Ихтиман на автомагистрала Тракия. Какви са резултатите? До този момент са проверени около 250 автомобила, като издадените фишове са над 60, но още за акцията нека да чуем сега. Целта е проверки на всички МПС-та на случайен принцип и на рискови водачи, които ги извеждаме от автомагистралата и не само от автомагистралата, с цел превенция за намаляване на пътно-транспортните происшествия. За абсолютно всякакви нарушения от редовността на документите, автомобила, редовността на товарите, на пътниците, за обезопасителни колани. Полицаите ме проверяват, като не съм употребявал вещества, няма от кого се притеснявам. Нормално си чу документи за превоз, за пътен лист. Какво проверяват в момента? В момента проверяват колко е натоварен по лосово камион.